Знаете ли, ще завърша с нещо, което би трябвало да ви ужаси. Но понеже вие спите и понеже не мога да ви критикувам от обич към всеки, който искам да псувам, ще ви кажа нещо страшно. Осъзнавате ли, че 45 години комунизъм и 35 години европеизъм около вас се създава от едни и същи хора, ще ги нарека фамилии, защото те не са едни и същи баш. Те обръщат палачинката, един е син на другия, друг е внук на този, третия е роднина племенник. Да ви дам ли пример с фамилията Терзиев? И тогава, и сега. Да ви дам ли пример с фамилията Минчев? И тогава, и сега. С фамилията Дичев, Инджев, Бойкикев, Кюранов, Дайнов. Говорим за интелектуалци, апологети. Хора и преди, семейства, фамилии. И сега. От другата страна също има. Станишев, Таков. Добри и лоши, няма значение, трябва да ги споменем. Бе, тия едни и същи фамилии, те са 10 на 20-30. Забележете, че едни и същи фамилии, децата им са добре и управляват и при комунизма, и при европеизма. Има една част от племето, която успява да се нагоди каквито и политически ветрове, геополитическите ветрове повяват и те, хоп, ветропоказател, обръща се и почва да громи това, което баща му е съзиждал. Деда му е съзиждал. Но това си е техен проблем. Аз искам да се обърна към вас. Вие осъзнавате ли, че това са едни и същи фамилии? Погледнете произхода му, вие не знаете кой е в парламента, но хората, които са в парламента, погледнете кой какво е работил. Бащите им какво са работили, майките им какво са работили. Погледнете хората на власт, защото към цялата тези изреждане на фамилии, им 10 на фамилии, ще ви спомена и Борисов. Шофьора. Охранителя. Мисля, че синовете доста свалиха нивото на бащите си и на тия, за които работеха.